се, какво носиш тук? Дай кажи. Мейкъп бал, мале, хареса ми мейкъп. Здравейте, айде идвайте, ще правите мейкъпа и забавката. Трябва да изгледа хубавица. Най-хубавата от земята, не знаете как да я направите. Ще спечелите 100 лева. Айде. Ще съм първия, let's go, ще мисля. Ще пробвам код мога, айде. Май това ще функционира както трябва да изгледа най-хубавата. И малко тук и тук. Чела бабушка, виж как изгледа. Майко мила, направо коми съсипа лицето. Коми го направи това лице? Майко ми извини, като един клон. Какво направи? Другия е наред. Аз по принцип нямам никаква идея как да ти направя това съсипано лице. О, бачи коми удръж търтъжено. Добре, ще се изправя. Бърз съм. Вярвайте ми, хора. И тук виждате. Устници. Аз съм много умен. Аз знам какво да правя. Аз съм професионер на мейкъп. Вижте я така красива. Изгледате една дърта свиня. Хора, какво се смите, че е много красива? Майко мила, съсипа ми лицето, къде си пидораса, без за кого избягаш. Ах, то пидорас. Хайди, другата. Нямам какво да направя. Ще ти направя лицето много хубаво. И тук някой тук.